12 са одобрените заявления според предварителния списък на картотекираните за новите социални жилища в Кърджали. В него фигурират общо 23 души. В 14-дневен срок от обявяването на списъка гражданите могат да правят искания и възражения. Междувременно има подадени още 2 заявления за настаняване. От общината информират, че приемът на документите за кандидатстване и настаняване в социалните жилища продължава. Припомняме, че строително-монтажните дейности по изграждането на обекта приключиха след приемането и въвеждането му в експлоатация. Той вече може да се ползва по предназначение. Цялостният ремонт на сградата осигури 69 нови социални жилища, апартаментите са оборудвани и обзаведени. Настаняването в тях ще се регулира от специална наредба, ползвателите им ще могат да се включат и към мерките, насочени към заетост и образование, което ще се отрази и на техния социално-икономически статус.